След седмици на теоретична подготовка по проекта «Да направим филм», ученици от района на Средногорието се срещнаха на живо с специалисти от обогатителния комплекс на рододобивната компания край Мирково. С това посещение започна вторият етап или практическата част от обучението на съвместната инициатива на две от дружествата в корпоративната група и сдружение Арлекин. Учениците от училищата в Средногорието се запознаха с специалистите на компанията, от които ще вземат интервю, за да представят в документален филм професиите им. Доктор Росица Младенова, режисьор, преподавател в надфис и ръководител на проекта, даде ценни съвети на бъдещите млади оператори, сценаристи и монтажисти, а служителите на компанията домакин разказаха за своите професии. Младите таланти от училищата от Антон Челопечко, Прищица и Златица посетиха цех водно и хвостово стопанство, за да определят местата за снимките. Техните съученици от училищата в Мирково, Чавдар и Пирдоп разгледаха цеховете мелнично-флотационен и средно и ситно трошене в комплекса и се запознаха с работните процеси там.